Здравейте, приятели, аз съм Чикабрат и тази седмица снимам първият си урок за Windows 8. Вече почвам да снимам уроци и за най-новата операционна система на Microsoft, Windows 8, като повечето ми уроци ще бъдат с нея. Но разбира се, някои от тях ще ги снимам и на Windows 7, но просто ще включа и Windows 8 в уроците си от септември месец 2014 година. И това е първият ми урок, който ще бъде насочен единствено и само за потребителите на Windows 8. Точно така, само единствено на 8. Това, което ще ви покажа днес, не важи за по-старите операционни системи. В днешния урок реших да ви покажа как да пропуснете въвеждането на продуктов ключ при инсталиране на Windows 8. Тоест, докато по време на инсталирането на Windows да пропуснете ето това поленце, което всъщност ви задължава да въведете Windows 8 продуктов ключ преди да продължите. Понеже на мен тази част ми беше проблемна, реших да направя този урок, в който да ви покажа как да инсталирате Windows 8 без въвеждането на каквито и да е кодове, просто една гладка инсталация без никакви ключове и глупости и само забавяния. Това може да ви е лесно по различни причини. Примерно на мен доста често ми се е случвало да ми дава грешка, като по време на инсталирането и да не мога да мина напред. Също така, ако просто ви мързи да пишете на клавиатурата ключа. И това е главна причина. Така, значи това, което ще ви покажа днес, не е въобще сложно, но за сметка на това пък коства доста време, така че ще трябва да се въоръжите с търпение, което и първото нещо, което ви трябва, а също така ще ви трябва и около малко повече от час свободно време да направите всичкото, защото коства време. И така, нека да започваме вече с нещата, които ни трябват за този урок, които не са малко. Значи аз, ето тук съм си направил една специална папка, в която съм сложил нещата, които ще ни трябват. Виждате, те са само два файла, но всъщност не са само два. Повече неща ни трябват, но това са само две от нещата, които ще ни трябват. Значи първо ще ви трябва Windows 8 ISO файл, просто чисто копие на Windows 8 ISO-то, disk image файл на Windows 8, инсталационен. Такъв файл може да намерите на много места в интернет, даже ако искате може от Замунда на български да си изтеглите. За всеки случай, ако не знаете откъде да си намерите ISO, съм сложил линк в описанието към ето този сайт Get Into PC, откъдето може да си изтеглите Windows 8 ISO 3264 бит. Просто като отворите тази страничка, за която, както казах, ще има линк в описанието, веднага превъртате надолу, докато не стигнете ето до тук Download Windows 8 Pro ISO и избирате дали искате 32 или 64 бит и натискате просто Download и изтеглянето ще започне. Имайте предвид, че изтеглянето ще отнеме доста време, минимум половин-един час, така че ще ви трябва време да се свали ISO-то и всъщност това е нещо, което коства най-много време от цялата операция. Така, второто нещо, което ще ни трябва е ето този EI файл. Значи той е специален файл, който всъщност ще го използваме за да променим ISO-то така, че да не ни иска продуктов ключ. Просто този файл ще ви трябва, след малко ще ви обясня точно какво ще правим в урока. Просто този файл, който е ei.cfj, който всъщност е Windows файл, ето CFJ файл. Значи всъщност този файл се прави с Notepad. С Notepad, като отворите Notepad, въвеждате един специален код. След това файл Save As и го записвате на .cfj, ето CFJ. И всъщност точно така се прави този файл. Аз все пак, за да ви спестя труд и за да не се занимаваме с излишни глупости, съм дал линк за него в Mediafire. Просто трябва да цъкнете ето тук на Download, не на View, на Download. Файлът е много малък, така че не мисля, че имате проблеми при съхранението. И всъщност тук, ако цъкна на View, ето така,
то ще ми отвори пак една Mediafire страница и всъщност ето това тук е кода, който се въвежда в Notepad и се запаметява като EECFG. Така. Това бяха файловете, които ще ни трябват. Пристъпваме към програмите. Първата програма, която ще ни трябва е ImageBurn. Ето тази програма, ImageBurn, за която съм правил урок, в която съм ви я представил в различни уроци и съм ви обяснявал как точно да я изтеглите. Линк ще намерите за страницата за изтегляне в описанието, като отворите, цъкате на това Mirror 7, ето това. Просто цъкате на Mirror 7 и то изтеглянето, като цъкнете този линк, ще започне изтеглянето автоматично. Така, това е за ImageBurn и последната програма, която ще ни трябва, предполагам, че повечето от вас я имат и това е WinRAR архиватор. Значи, мисля, че всеки има тази програма, защото постоянно се налага много файлове в интернет, полезни са архивирани с WinRAR и просто на потребителите им се налага да имат WinRAR, за да си вършат работата и тя е много важна програма. Значи, оставил съм линк в описанието към vsoft.com, откъдето да си свалите българска версия на WinRAR. Значи, първо тук трябва да си изберете версия 5.1 или 5.10. В случая имайте предвид, че 5.10 я няма на български, има я на английски, френски, това японски, не съм сигурен, мисля, че и руски или пък това е китайски, не знам. Но това, което ви препоръчваме, да си изберете 5.1 версията и да си изберете 32 или 64 бит, след това цъкате на изтегли WinRAR и всъщност изтеглянето ви започва, даунлода ви започва. Така, това е за нещата, които ще ни трябват. И нека сега да започна с кратко обяснение за това какво ще се случи в този урок. Значи това, което ще направим е следното. Ние ще се поразровим в Windows 8 ISO файла, ще се поразровим в него и ще го променим така, че когато го бутнем, да не ни иска продуктов ключ. Това, което ще направим е, че от този ISO файл ние ще го превърнем в една обикновена папка с файлове. Просто една обикновена папка с файлове. И в тази папка ще добавим ето този EE файл. И всъщност като добавим този EE файл, ние трябва да конвертираме папката обратно в ISO файл. И вече като бутнем този новонаправен ISO файл с EE файла, при инсталиране няма да ни иска продуктов ключ. Надявам се, че разбрахте точно какво обясних. Също така, ако сте решили да инсталирате това нещо на компютър, на истински компютър, а не на виртуална машина, трябва да знаете как да запишете Windows 8 на диск, на бутващ диск или флашка. Ако не знаете как да го направите, аз преди време направих един урок, който се нарича как да запишем Windows 7 на бутващ диск. Ако искате, може да го намерите в моят профил, в който много подробно обясних това, което трябва да се направи, за да си направите бутващ Windows 7 диск безплатно, и в описанието по този клип бях сложил линковете към всички неща, които ви трябват, включително и ImageBurn тогава ви представих. Така, и това е стига толкова приказки, надявам се, че обясних накратко това, което ще правим. И сега е време да започнем с истинския урок. Първото нещо, което трябва да направите, е да вземете Windows 8 ISO файла и по подразбиране да го направите така, че да се отваря с WinRAR. Тоест, на вас по подразбиране програмата ви за отваряне може да е друга, може да е ImageBurn, може да е NeuroBurning Chrome или друга, но вие първото нещо, което трябва да направите, е да зададете по подразбиране програма да се отваря с WinRAR. Това става като дадете с десен бутон, изберете Properties и ето тук Type of File, Disk Image File ISO и OpenSuite ImageBurn, цъкате на Change и задавате WinRAR архиватор. След това давате на OK. И всъщност това, което направихме, е, че ние не направихме архив, ами това всъщност си е ISO. Ето виждате ISO, не е WinRAR архивър, ами си е просто ISO, ние просто променихме програмата за отваряне. Следващото нещо, което трябва да направите, е да разархивирате файловете от тук. Това става като
дадете с десен бутон разархивирай файловете. Ето тук, разархивирай файловете. Много внимавайте да не натиснете архивирай файловете, защото това, което ще стане е, че пак ще ви разархивира файловете, но ще ви разархивира пак в ISO. А на нас ни трябва в папка. Така че цъкате разархивирай файловете задължително, иначе това архивирай няма да ви свърши абсолютно никаква работа. Цъкаме разархивирай файловете, давате на OK. След това изчаквате да се разархивират. Ето, виждате, папката се появи тук. Изчакваме. Така, разархивирането завърши. Също така, ако вие разполагате с оскъдно място памет, т.е. нямате достатъчно гигабайти, тук е момента, в който можете да изтриете този архив. Той вече не ни трябва, така че просто го изтриете, за да си освободите място. В случая аз имам достатъчно място и не е толкова наложително, но като цяло за цялата процедура ще ви трябва минимум 4-5 гигабайта общо. Така. Следващото нещо, което трябва да направите, е да отворите папката, която току-що направихме, и вътре ще имате ето тези файлове. Значи, копирайте този файл, EI файл, копирайте го, ето така, копи. След това отворете папката, в нея намерете папката Sources, ето тук. И след това в тази папка Sources поставете EI файла, ето така, десен бутон Paste. И ето къде е тук. Ето, виждате ли? Ето тук е файл в момента. Така. След това можете да затворите папката, направихме промяната вече и всъщност ние току-що променихме ISO-то, така че да не ни иска продуктов ключ. Това, което сега трябва да направим, е от тая папка отново да направим ISO файл. И точно тук се намесва програмата ImageBurn. Отворете програмата ImageBurn, също може да направите и с Nero, пак казвам, но аз използвам ImageBurn. Отваряте програмата и тук ще ви излязат два прозореца. Пак казвам, аз и преди това съм ви го казал, втория прозорец го минимизирайте, не го затваряйте. Така, след това тук, от тук това всъщност ви кара да изберете операция. Избирате ето това Create Image File from File Folder, ето това. Така, след това цъкате на тази папчица тук, която всъщност трябва да локализирате тази папка, която направихме. Цъкате на папчицата и всъщност тя се намира диск D, ето тук. Виждате, и натискате на Select Folder. Ако не сте се сбъркали, от тук можете да я изчистите. След това тук изберете Destination, т.е. папката, където искате да ви отиде файла след като бъде конвертиран, т.е. аз ще задам на десктопа, за да ми е прегледно. И тук сега следва една функция, която много хора, включително и аз, забравят. До тук ние сме направили едно ISO. За да инсталираме Windows 8 обаче, ни трябва бутващо ISO. Ако няма бутващо ISO, ако не може да бутва ISO-то, просто нищо не сме направили. Бута е изключително важно нещо. Затова сега отидете тук на Advanced, дайте на Bootable Disk и сложете отметка на Make Image Bootable. След това тук трябва да локализирате програмата, която ще бутне диска. Това става като цъкнете на папчицата тук и отидете отново на тази папка, която направихме преди минути, ето тази. Отваряте папката Boot и селектирате ето тази програма Ads Boot, тази програма. След това давате на Open и след това на Developer ID може да напишете Microsoft. Така, и всъщност това е всичко, тази стъпка не я забравяйте, тя е много важна, пределно важна. След като вече всичко е направено според вашите желания, цъкате ето тук на Build и всъщност започва да се прави ISO-то и трябва да изчакате малко да се билдне. Изчаквате. Така, готови сме и
Готови сме вече, имаме си бутващо изображение на Windows 8, без да се налага да въвеждаме продуктов ключ. Ето го него, ето го. След това, ако искате, можете да си върнете програмата по подразбиране, отварящата да ви е на ImageBurn или на Nero или която вие използвате. Така, ето готово. Сега имаме вече ново ISO, което като го бутнеме, няма да ни иска продуктов ключ. И сега ще ви покажа, че това нещо наистина работи, като както виждате разбутирах Windows 8 на виртуална машина в момента и нещо всъщност току-що бутнах точно това ISO, което ви показва как да направите в урока, т.е. без продуктов ключ, и нека да видим дали нашата работа работи. Така, започваме всъщност инсталацията на Windows 8. Така, тук както си му по обичая, избираме тук език на клавиатурата и така нататък. Тези, мисля, че всеки знае как да си ги настрои, все пак това не е урок как да инсталираме Windows 8, така че тук даваме Next, Install Now, както си му е по реда. И ето тук е момента, в който трябва да ни поиска ключ, да видим дали ще се случи това. Оп, ето виждате, вместо ключ обаче ни се появява ето това прозорче, в което ни пита дали да изберем Windows 8 Pro или обикновения Windows 8. Това прозорче не съм сигурен дали по принцип се появява или дали е точно от ISO-то, но както виждате нямаме никакъв ключ за въвеждане и тук си избираме Windows 8, даваме Next и просто си го инсталираме както по-отделно. Ето виждате как инсталацията всъщност работи и даваме Next и започва да се инсталира. И ето виждате, че всъщност това, което ви показах, работи. Така, това беше урокът ми, надявам се урокът ми да ви е бил полезен. Ако ви е бил полезен урок, се абонирайте за мен, посетете моят вебсайт chikabrat.ale.bg, след това се абонирайте за мене, ако наистина ви е харесвало клипчето, коментирайте го, харесайте го, ако наистина ви харесва, и до скоро!